Подкрепено бе осигуряването на устойчивост на проект изграждане на социални жилища в град Стара Загора. Проектът включва преустройство и изпълнение на мерки за енергийна ефективност в сградата на улица Мусала 26, бивша метрология, и обособяване на 69 съвременни социални жилища, от които 42 броя двустайни апартаменти, 19 броя едностайни апартаменти и 8 броя гарсонери. Целта на предоставената от община Стара Загора социална услуга ще е както осигуряване на подслонни и нормални условия на живот на уязвими, малцинствени и социално слаби групи от населението и други групи в неравностойно положение, които не могат да си позволят собствен дом или жилище под наем на пазарни цени, така и социално приобщаване на ползвателите. Социалните жилища, финансирани по проекти от оперативна програма Региони в растеж, се разграничават ясно от общи общински жилищен фонд чрез термина социални жилища и се управляват отделно и в съответствие с изискванията по програмата.